Добър вечер, дами и господа. Аз отново съм Петко Желязов. За мен е удоволствие да ви посрещна отново в дома си, този път в истинския ми дом. Бях на гости в последните няколко събития. Аз се чувствам много уютно, както повечето от вас. Надявам се, че сте си всъщност дома. Надявам се, че имате продуктивна седмица, седмици. Бога ми, знам, че вече се усеща като години. На всички леко са ни упънати нервите и са ни схванати мускулите. Но се надявам, че сте в добро настроение и факта, че сте тук да научите нещо тая вечер, изключително много ме радва. Тази вечер, отново волю-неволю, виждате, че повечето неща, които правим, щем-нещем, по някакъв начин се връщат към дискусията около COVID-19, около епидемията. И със сигурност една от по-интересните теми е откъде започна всичко това. И този въпрос е имало страшно много теми са се обсъждали. До сега има някои и доста глупави спекулации, позволявам си да кажа, но научният консенсус е ясен. Тук отново говорим за един вид зоотропна болест, за нещо, което е пренесено от животно към човек. Поредният случай, в който имаме неразумното решение на един индивид, как променя изцяло човешката история. Не знам защо хората го намират това за нещо изключително. То си е чиста историческа закономерност и винаги е било така. В случая някой има досег с екзотично животно и този вирус е, така да се каже, прескочил биологичната бариера и това доведе до ситуацията, в която на мен ми се налага да ви говоря от пода. Ще съм облечен плаца, което е факт, може би не трябваше да го споделям. Но ефекти на пеперудата par excellence. Днес ще говорим точно за този интересен биологичен вид, от който започна всичко, а именно за прилепите. Научният консенсус към момента е, че тази болест, че COVID-19 или така известния коронавирус, произхожда именно от прилеп и от интеракцията на този прилеп с човешки същества на вече станалите известни мокри пазари в екзотичния изток. Днес ще си говорим с доктор Хиляна Дундарова, която е експерт по прилепи. Там се намира лаптопа ми, съжалявам, че от време на време ще трябва да гледате профила ми, но нали, това е положението. Хиляна работи в отдел екосистемни изследвания, екологичен риск и консервационна биология към Българската академия на науките. Имали сме едно събитие с Хиляна, точно около прилепите, където разгледахме като цяло това семейство животни. Също така записахме един подкаст, където малко повече разтеглихме темата и се позволихме да навлезем в малко по-различна територия. Няма да се припомня за какви неща точно говорихме. Секс с прилепи или по-скоро прилепски секс. Както и да е, чуйте Рацио подкаст, един от по-задните ни епизоди. Имаме запис с Хели, един хубав разговор се получи тогава. Хели днес отново ни е на гости да си поговорим за това какво прави прилепите толкова специални. Защо именно прилепите са вектор за толкова много заболявания, които така свързваме с тях. Нали, включително COVID-19 е само един от тези примери. Ебола, SARS, MERS, всички станали известни, печално известни напоследък масови заболявания, предизвикващи пандемии, епидемии, произхождат именно от прилепа. И това животно, то освен, че го пренася, то и не умира. И на хората, и на мен включително, не ни е ясно защо точно това се случва. Надявам се, че тази вечер Хиляна ще ни поведе за ръчичка и ще ни разкаже малко по-подробно тези неща и защо това аджба се случва. Хели, надявам се, че ме чуваш. Здравей! Здравей, Петко! Чуваме се прекрасно. Както виждаш, аз не съм си на обичайното работно място, Института по биоразнообразие и екосистеми изследвания, но и аз съм от вкъщи. Обичайното ти работно място не е ли в пещерата, ако ми позволиш да вметна само? Обикновено си по пещерите, нали така? Да, по пещери, по гори, под звездното небе, но през зимата обикновено съм си на работното място в института, защото все пак трябва да направим някакви анализи, за да покажем, че има някакви важни резултати, прилезли от прилепите и всъщност колко важни са те за нашия живот.
Е, бога ми, сигурен съм, че след като отмине всичко това, вече няма да се налага да убеждаваш който и да е във важността на прилепите на работата, която вършиш ти и твоите колеги. Ако искаш направо, можем да минем към темата. Аз ти говоря на ти, тъй като вече... Да, познаваме се, няма проблем. Говорим малко по-свободно тая вечер, няма да е толкова формално, а и обстановката някак си не го предполага. Та, ако искаш, директно можем да минем към темата и към това, за което хората всъщност са дошли, са се джойнали към този стрим. Така че, Хели, когато ти си готова, имаш сцената. Ами, за съжаление, хората няма да ме гледат мене през цялото време, но пък съм подготвила една много интересна презентация, с която, която се надявам, че ще им хареса. Така, да и директно започваме по темата. Действаме, да. Прилепите са са вторият по големина разред бозайници и те са единствените животни, които са способни да летат активно. Особено може да ги разделим на две големи групи, като първата включва и най-големите прилепи, така наречените летящи лисици. Те се хранят главно чрез плодове и са разпространени в тропите и субтропите на Старият свят. По-голямата част от прилепите, това са същинските прилепи, които използват ехолокация. Те са един биопестицид на земята, тъй като консумират голяма част от вредните насекоми, в това число вредители по зърнени култури, овощни градини, агрикултури, гори, а също така регулират числеността и на восъчният молец, чието ларви паразитират върху пчелните кошери. Прилепите регулират и числеността на комарите, забележете, които разпространяват много голяма част от болестите, като зика, денга, жълта треска и, разбира се, малария. Така че без тях много лоши неща се случват в нашите екосистеми, в нашия живот. Искам да дам един пример. Това симпатично животно е бразилският булдогов прилеп, който се среща в Северна Америка. И за една нощ колония от този вид прилеп унищожават около 100 тона насекоми. Така че те са един много важен икономичен ресурс за Северна Америка. Активният полет е довел и до космолитното разпространение на прилепите. Те се срещат навсякъде, с изключение на Антарктика. Разбира се, обаче има и специфики, и те са охарактеризирани от климатичните особености на Земята и свързаната с тях растителност и местообитания. Съответно и разликите във видовия състав на прилепите се обособяват от така наречените зоогеографски области, които са общо 6. Какво е важно за прилепите и какво ги свързва с нас хората? Ами те са изключително социални, като мен и като Петко. Те не могат един без друг, не могат без своите приятелчета и образуват колонии. Женските през лятото образуват така наречените майчини колонии и като хората, като човешките майки, те също отглеждат своите дечица в детски градини. Това е една много голяма колония. Виждате колко изключително социални са тези животни. И всъщност активният им начин на живот и тези големи колонии ги правят подходящ резервуар на някои зоонозни заболявания. Резервуар означава място, в което те се натрупват, но не е задължително. Те се съхраняват тези зоонозни болести, но те всъщност не се разпространяват в околната среда. Или се разпространяват, но става изключително рядко и по-нататък ще разясна как става точно. Така както си казахме, прилепите са единствените бозайници, които могат да летят активно и издават ехолокация, тъй като те имат нощен начин на живот, повечето видове обитават пещери и само чрез високочастотния звук им позволява да са едни малки нощни изтребители и едни много добри ловци. Но всичко това, този им начин на живот е свързан и с голям разход на енергия. Енергийните депа в клетката се наричат митохондрии. Всички бозайници ги имат, всички ние ги имаме. Митохондриите преобразуват хранителните вещества в енергия
и съответно има и страничен продукт, който се нарича свободни радикали. Свободните радикали въобще не са в услуга на клетката, тъй като основното нещо, което правят, е, че те разрушават нашата молекула на живота, ДНК-то и много други вредни неща. Клетките се справят чрез отделянето на антиоксиданти. Обаче при прилепите полетът изисква изключително голям разход на енергия. Тоест, техните митохондрии произвеждат мега количества енергия и би трябвало да имат огромни количества свободни радикали в своите клетки. Това, разбира се, не е така, тъй като те имат клетични механизми, които бързо, т.е. свободните радикали увреждат ДНК-то. Но при прилепите има клетични механизми, които се включват и те много бързо възстановяват увредените ДНК молекули, а пък и всъщност процента на увредени ДНК молекули при тях не е толкова голям, така че те се справят по този начин. Искам само да кажа, че увреждането на ДНК молекулите е отговорно и за възникването на много онкологични заболявания. Прилепите с бързото си справяне на репарация на ДНК не страдат от никакви онкологични заболявания, така че те се изучават, техните клетични механизми, всъщност се изучават как те се справят конкретно с това, кои са отговорните гени и как може това да бъде приложено за бъдеще при борбата с такива онкологични заболявания при хората. Така те всъщност по някакъв начин ни помагат. Но пък все пак трябва да си поговорим и за вирусите. Тук искам да покажа как един вирус навлиза в клетката. Той навлиза в клетката с цел да накара клетъчният механизъм да почне да произвежда негови копия и то в огромно количество. Разбира се, задейства се ген, който отключва група от протеини, наречени интерферони, които сигнализират на съседните клетки да се подготвят за антивирусна реакция, т.е. да не позволят на следващите клетки да бъдат атакувани и заразени. При прилепите тези ген е постоянно включен, т.е. в своите клетки те имат постоянно включени интерферони, което всъщност им позволява когато имат вируси в техният организъм, всъщност те ги регулират, защото няма нужда да се задейства ген, след това нали, поредица от пътища за задействането на тези интерферони и така да се задейства антивирусния механизъм при другите клетки, защото при прилепите те са включени от самото им раждане. Разбира се, високата температура, както те имат изключително висока температура, тъй като активният полет поставя телата им под постоянно висока температура, която при различните видове варира от към 38 градуса до 41 градуса. И постоянно включените интерферони ги прави един подходящ резервуар на РНК вируси. Те са резервуар, но тези вируси не ги убиват. Тоест, те се приспособили за механизма при прилепите и те се реплицират много по-бързо в прилепния организъм. И общо взето, ако един такъв вирус попадне някакси отвънка и си намери някой междинен гостоприемник, той ще го атакува много, ако мога да се израза, много злобно. Тоест, много голяма вреда ще нанесе на междинния гостоприемник. Както Петко каза, в днешно време се намираме в една пандемична ситуация, която е породена от зоонозно заболяване. Зоонозните заболявания се предават от хора на човек и обратното, но в последните години тези зоонозни заболявания и преминаването на междувидови бариери стана много бързо и често. И това е благодарение на нашия начин на живот и за това, че ние хората сме толкова мобилни
и така навлизаме в околната среда. Какво искам да кажа с това рязко навлизане на човека в околната среда? За да прилепите се резервуар на вируси, както стана ясно, но това, че са резервуар, т.е. те са носители и те си живеят с тях, но не ги убиват, не означава, че тези вируси пък толкова лесно излизат от организма на прилепите. За да се случи такова нещо, е необходимо да има стресови фактори. Както при хората един стресов фактор понижава имунната система, така и при прилепите стресовите фактори водят до отделяне на РНК вируси чрез техните телесни течности, като слюнка, урина и така нататък. Първият стресов фактор, това е навлизането на човека в все по-девствени местообитания, които той използва за засаждане на агрикултури, за да може да се изхранва все по-нарастващото население или за построяване на нови населени места, което просто кара дивите животни, които населяват от хилядолетие подобно местообитание, да са изтласкани буквално на ръба на оцеляване и съответно довежда до голям стрес. Хората използват пещерите, благоустрояват ги, извършват минна дейност или пък кариери. Ето, това е една пещера, която тези снимки лично съм ги направила. Точно популярната провинция Юнан, откъдето тръгва цялата история за COVID-19, която ще разясна по-късно. Виждате, нали, в какви мащаби действат китайците. Наистина, вмешателството в подземните местообитания разрушава живота на много животни, включително и прилепите, чието колонии са свързани с тези подземни местообитания. Тоест, те ги избутват оттам. Най-добрият начин, разбира се, за да се премине стресова, междувидовата бариера и попаднал вирус да се предаде междувидово, това са пазарите, в които буквално диви и домашни животни седат един върху друг. Това отново са мои снимки. Отново от Юнан. И това са такива по-меки снимки. Там буквално бозайници, птици и диви животни са нагъчкани един в друг. Някои от тях дори се разфасоват, което прави по-лесно преминаването на някое вирусче от един вид на друг, който след това ще бъде изконсумиран от човек. Тук не знам дали виждате, но това е прилеп. Всъщност на този пазар се продава и мъртъв прилеп. Разбира се, освен всякакви човешки дейности, има и чисто биологични стресови фактори. Прилепите са много уязвими в периода, когато те се събуждат от зимния си сън, от хибернацията, когато те са понижили много телесната си температура и метаболитните им процеси почти са нулеви. Когато напролет те се будят, те са много уязвими и адски крехки и раними. И затова общо взето през зимният период, когато те се будят, е забранено навлизането в такива пещери с прилепи. И как изглеждат... Как изглежда в реалността, нали, нарушаването на всички тези междувидови бариери чрез прилагането на много антропогенни стресови фактори? Ще започнем с най-известните заболявания, за които първоначален резервуар или източник се смята, че са прилепите. И искам да се види, че всъщност... Те не са станали токотъй, защото прилепите са опасни, а точно защото човека се намесва и модулира околната среда по начин, по който не трябва. Първият вирус, това е ортомиксовируса Хендра, който е роднина на
вирусът на грип, но той, за разлика от него, е много по-летален. Тоест, при него фактора на смъртност е по-голям и е всъщност и по-рядък. За първи път хендра вируса е идентифициран в Куинсленд, Австралия през 1994 година, когато там се заразяват коне, а след това и хора, и всъщност 75% от конете умират и 50% от хората. Как се разпространява хендра? Първоначално в Куинсленд е имало нормални насъждения от дървета, които дават плодове, които са основен хранителен ресурс на австралийската летяща лисица. Но с увеличаването на хората и техните потребности, съответно тези площи почват да се урбанизират, да има повече ферми, тези дръвчета, които са основен източник хранителен за австралийската летяща лисица, почват да изчезват, т.е. тук виждате постепенно как почва да фрагментира тяхното местообитание. Накрая остават няколко дръвчета и ферми, в които се отглеждат коне. Летящите лисици просто нямат избор, нямат толкова достъпен хранителен ресурс и отиват да се хранят върху достъпните дървета, които са в тези ферми и са поединично. Под тези дървета, разбира се, пасат и си почиват коне. И когато една летяща лисица си хапва плод, той, разбира се, част от него пада и всъщност и част от телесните течности на животното попадат на земята, където пасат конете. И съответно конете са свързани с хората и след известно време този вирус вече от конете се пренася и на хората. Следващият вирус, това е НИПА вируса, който е братовчет на хендра вируса, то от парамиксовирусите. Сценарият и тук е подобен, вследствие на изгубване на местообитание и хранителен ресурс на плодоядни лисици в Малайзия се получава заразяване на хора с НИПА вируса, но то става чрез междинен гостоприемник прасета, т.е. Някакви дръвчета са останали около фермите, където се отглеждат прасета. В случая става въпрос за манго. И летящите лисици, волю-неволю, просто нямат хранителния ресурс, който са имали преди. Прилетат на тези дръвчета и се хранят с манго. Съответно, част от плодовете падат на земята и прасенцата си хапват мангото. Така те стават резервуар на НИПА вируса и с месото на прасетата и хората започват да страдат от НИПА вируса. При него умират около 100 човека и около милиони прасета са евтанизирани. До това води урбанизацията и дефрагментирането на природни местообитания. Но това, за съжаление, съвсем не е краят, защото преминаваме към една група вируси, която всъщност това са вируси, които са ни от големите вируси. Това са Ебола и Марбург от групата на филовирусите. Те причиняват хеморагична треска. Еболата и Марбурга имат висока смъртност, но това са само локални епидемии, както и предишните две. Тоест става въпрос само за локални епидемии. Така, еболата, последният голям случай с около 70% на смъртност, буквално беше в Република Конго преди около почти половин година. Всъщност историята при еболата е подобна. Тя се разпространява. Нали, основният първоизточник се смята, че са прилепите, тъй като там ставало и за консумация вече на мъртва летяща лисица. Междинни гостоприемници на еболата също са и диви животни, като маймуни и антилопи, които се продават на такива смесени пазари, заедно с летящи лисици. И съответно човека почва да страда от
този вирус, който причинява хеморагична треска и, както казах, смъртността е била 70%. Марбурга става известен през 1967 година и тръгва всъщност от едноимения град в Германия, Марбург, когато от заразени лабораторни маймуни се заразява човек. Тоест, тогава първоизточника е бил лабораторен. Но през 2007 година в Уганда ньори, които добиват каменна сол, се заразяват от Марбург. Всъщност, за първи път е станало директно заразяване, тъй като те влизат да добиват каменна сол в мини, които са нормални местообитания за летящите лисици от вида египетски плодояден прилеп. Както казах, земята е разделена на зоогеографски области, които са с специфичен климат и всъщност той също е тропичен там. Влажността и температурата са високи и тези натрупвания от гуано или остатъци, т.е. отпадъчния продукт, нали, от храносмилателната система при летящите лисици, води до това, че те вдишват Марбурга. Така че така става заразяването. Разбира се, както казах, смъртността е висока, но това са локални епидемии. И да си дойдем на думата за коронавирусите. Искам да подчертая първо, че коронавируси си има откакто свят светува. Те и първите вируси, които ги изброих, също си ги има откакто свят светува. Но коронавируси си има такива, които са си човешки, и такива, които са си за бозайници, и такива, които са си за птици. Тоест, те не се появяват яко дима и така, просто от декември миналата година. Тях си ги има и ще си ги има. Така, първата епидемия от коронавирус става през 2002 година, отново в Китай, в провинция Гуанчжоунг. И забележете, че отново това е една област, тя е ориенталска зоогеографска област и отново климатът е тропичен, топъл. За първоначален резервуар се смята прилеп. Както трябва да стане ясно, че SARS-подобни вируси си има при прилепите, откакто свят светува. Не е станало от вчера или от днеска. Отново този вирус SARS се предава от прилеп на междинен гостоприемник циветка, която отново се търгува на тези животински пазари в Китай. И след това пламва епидемия от SARS. Това е тежък респираторен синдром, при който се разпространява в около 30 страни и 10% от случаите са с летален изход. Следващата епидемия всъщност от коронавирус пламва през 10 години по-късно, през 2012 година, този път това е МЕРС. Междинният гостоприемник в случая са камили и вирусът е имал време да се нагласи за крайния си гостоприемник на човека, смята се по изследвания около 30 години. Забележете, че за сега, за всички вируси, които говоря и споменавам, сценария е подобен, той е еднакъв и става въпрос за тези тропични и субтропични области, където начинът на живот на хората е свързан до голяма степен с дивите животни и с консумацията на такива животни. Но в никакъв случай, нали, не е станало директно чрез прилепи от пет на човека. И сега да си дойдем на думата за така популярният вирус SARS-CoV-2, който причинява респираторния синдром COVID-19, който вече е световно известен. Той всъщност предполага се, последни изследвания сочат, че той е възникнал реално преди около 40-70 години. Учените обичат да правят ни молекулярни анализи, да връщат
молекулярния часовник назад и затова искам отново да подчертая, той всъщност не е тръгнал от миналата година, декември месец, ами имал бая време да се нагласи в междинния си гостоприемник. След това е имал време да се нагласи в част от човешката популация, за да стане толкова вирулентен и толкова бързо да се разпространява от човек на човек и той си е вече чисто човешки вирус. Отново се смята за резервуар на COVID-19 прилеп, който се среща в провинция Юнан, Китай, където генетичните анализи на ДНК последователността на вируса от вид подковонос прилеп от провинция Юнан съвпадат с около 95% с генетичната последователност на вече човешкият вирус, който причинява COVID-19. Но този вирус не може да се разпространи директно от прилеп на човек, защото той няма качествата да се свързва с клетъчните рецептори. И за това се направиха през последните месеци множество изследвания. Имаше няколко предполагаеми междинни гостоприемника и общо взето най-много учени потвърдиха, че това най-вероятно е панголина. Но пък искам да подчертая, че ситуацията при COVID-19 е динамична. Изследвания валят буквално всеки ден, така че може да изникне утре или тази вечер нещо още по-интересно. Но първо искам да кажа защо панголина се смята за междинен гостоприемник, защото част от кодиращата повърхност на протеина, която се свързва с нашите белодробни клетки, е най-близка до човешките. Тоест, вирусът, който се обособил в междинния гостоприемник, може да премине тази междувидова бариера и да отиде в крайен гостоприемник човек. Това е и станало, но както казах, периода на нагаждане не е от вчера, не е от днеска, ами е просто от около 30 до 70 години. Един от най-глобалният вирус е вирусът на бяс. Той е най-ефективен от всички изброени вируси, защото дори да има изобретена ваксина, тя да се използва много широко, в световен мащаб годишно умират от бяс около 80 хиляди човека. Нали, това е предимно в страни, които не са добре развити. Вирусът на бяс се среща най-често при хищници. Пък точно този вирус на бяс, който се среща при хищници, го имат прилепи, които се срещат само в Северна и Южна Америка, но не и в Европа. Но това не означава, че те нямат. Те са носители на други разновидности на беса. И всъщност за хората няма опасност да ги зарази с бяс. Първо, защото процентността е ниска. Второ, защото хората, които се занимаваме с прилепи, сме вакцинирани с противобясни ваксини и използваме предпазни средства. Вирусът на бяс е с много дълъг период на развитие до около 3-4 месеца, като той засяга централната нервна система и хищниците и хората, които са болни, стават много агресивни и точно чрез тази агресия той може да се предаде на друг гостоприемник. Искам да кажа, че смята се, че вирусът на бяс всъщност е тръгнал от Африка и оттам се е разпространил по цял свят. И това е. Отново учените връщат молекулярния часовник назад. Смята се, че е станало при около 1200 хиляди години. А пък самите прилепи всъщност са се отклонили, са се разделили от
бозайниците като самостоятелен разред преди около 80 милиона години. Смята се, че от Африка този вирус на бяс всъщност се разпръсква световно. Единият чрез хората и хищниците, този, който е най-разпространения, а другите разновидности, които са си само прилепски, чрез самите прилепи, а самият първоисточник всъщност на вирус на бяс пък е било насекомо. Какво искам да кажа? Искам да кажа първо, че епидемии и пандемии имало е, има и ще има, и затова не трябва да се паникьосваме. Ако съпоставиме най-популярната пандемия, най-известната, COVID-19, тя още не е достигнала достолепието на своите събратя, предишните, които тук са изобразени с големината на рисунките, се показва и колко жертви са взели. Так, най-много жертви общо взето е взела през 14 век чумата, последвана от испанският грип, дребната шарка. Имаме също и жълта треска, еболата също е, пак е по-голяма от COVID-19 като брой на жертви, но бичът на 20 век и за сега не надминат все още от COVID-19, ще остава HIV, причинителът на СПИН. Така че се надяваме тази пандемия да се регулира с времето и просто да не достига мащабите на по-големите си събратия. До сега говорихме общо взето как прилепите са първоисточник на някои заболявания. Но искам да кажа, че прилепите също страдат от заболявания, които им ги е донесъл човека. И отново отворя скобата с зоогеографските области. Пример от последните няколко години, 10-15 години, това е белият нос, който убива хиляди прилепи до днес. Той е пренесен от европейци в Северна Америка и самите животинки не са били приспособени за тази плесен и затова хората са отговорни за смъртта на толкова хиляди прилепи и до днес. Това трябва да стане ясно. Като теглиме чертата, всъщност виждаме, че повече патогени носи самия човек, отколкото прилепите. Ако техният клетъчен механизъм се е нагодил за това да са гостоприемник и резервуар на РНК вируси, то ние хората бъкаме от бактерии, плесени, освен РНК имаме и ДНК вируси и всякакви патогени. Искам да подчертая, че ако полетът и високата температура са довели до приспособяване на клетъчния механизъм на прилепите да се справят и да задържат РНК вирусите, да си живеят заедно без те да ги убиват, то това не се отнася за ДНК вирусите, защото те нямат толкова добър механизъм за справяне с ДНК вирусите. В никакъв случай не казвам, че нямат, но не е толкова добър, както с РНК вирусите, а пък всъщност са и много податливи на бактерии, така че хората всъщност трябва да внимават. Прилепите са от изключително важност за екосистемите на Земята. Както казах в началото, те регулират числеността на насекомите. Също са в Южна Америка. Те са отговорни за цялата тропична екосистема и за това, че ние консумираме продукти като какао и банани, защото те са опрашители и разнасят семената на тези растения. Също така и каучко е благодарение на тях. Но това, което малко се знае, е за тяхното благоприятно въздействие в пещерните екосистеми. По принцип в пещерите хранителните вещества са рядкост. Т.е. те се пренасят механично чрез водата
или чрез някое друго животно, част от жизния цикъл, на което преминава в пещерата. Но благодарение на колониите от прилепи и гуаното, по тези колонии, те обезпечават живота на цяло биоразнообразие от безгръбначни животни. Тоест, ако ги няма прилепите, няма да има и много уникални пещерни екосистеми. Това, което искам да кажа, е, че прилепите са всичко това, без което не можем, защото ако няма прилепите, нас няма да ни има. Петко? Петко? Хели, чуваме ли се? Да. Здрасти. Добре. Ами, Хели, благодаря ти за това интересно представене. Аз само предварително искам да се извиня, понеже виждам образа ти там и нали, ще се наложи ти пък да гледаш моя профил. Само да вмъкна това уточнение. Добре, ами, много, много интересна лекция. Научихме малко повече наистина за това какво аджаба се случва с тези животинки, за това колко са важни наистина за екосистемите. Особено ми хареса частта, в която беше показала вирусите и статистиката, и тук ако ми позволиш и аз да блесна. Испанския грип незаслужено, може би, бива назован като испански. Хората, вероятно, така интуитивно започват да мислят, че той произхожда едва ли не от Испания. Всъщност, какво се случва, че през Първата световна война, докато насякъде вирее въпросния грип и убива милиони хора, сред цялата тази касапница, реално нито една държава няма фокусирано, целенасочено усилие да го лекува, идентифицира и изучава. Испания, бидейки тогава неутрална държава, всъщност е единствената, която за първ път започва да, нали, системно да наблюдава и да се бори с този вирус. Той затова се нарича до момента, към момента испански. Но мустачките ми харесаха като нюанс. Малко расизъм вкаран в цялата история. Добре, да спирам да говоря вече глупости. Колко да блесна, повече ще гледам да не се обаждам и да задам малко повече въпроси. Да напомня на нашите зрители, че могат да си пуснат въпросите на slido.bg и аз ще се опитам да ги задам своевременно. Така, добре, Хели, ти понеже си обикаляла много по тези места, била си в Централна Азия, била си в Китай, вероятно си ги виждала тези пазари на живо. Изкушавала ли си се да опиташ прилеп? Ами не. Буквално това, което съм виждала, животните са убити от много дълго време. Mm-hmm. И това са, предполагам, само изкушения за местните. В Лаос ми се случи, когато излизахме от 5-дневна експедиция в джунглата и бяхме много прегладняли, видяхме някаква лел, която продаваше варени яйца и ние, о боже, си вземе варени яйца, купуваме си, трудно ги чупиме, нещо се оказа, че има проблем в тях, и като ги отворихме, видяхме ембрион на патенце, така че ние просто отказахме и върнахме яйцата, но се оказа, че това е страхотен деликатес за местните и те ни благодариха, че им даряваме тези яйца. Нищо, разни хора, разни идеали, това е. Екзотични места, екзотични хора. Добре, малко оставаме с впечатлението, че Китай е някакси ексклузивният източник на подобни масови епидемии и зарази. Със сигурност, нали, историята го и показва, че от чумата до COVID 19 действително мога да проследим пътя до там, но прилип има и на много други места в крайна сметка. Защо според тебе в Китай предимно се случват тия неща? Заради консумацията ли? Ами, първо, зоогеографските области са Орианталската и Африканска, т.е. Африка, Юго-Источна Азия, това са тези две области, от които глобално тръгват повечето пандемии, 90%, което стана ясно ли от вирусите, които показах. Ами, тези хора просто в по-топлите места виждат повече в живота на дивите животни и имат по-чест контакт с тях и всъщност те по всякакъв начин консумират всякакви животни, защото и в Китай има голям проблем с населението и не всички могат да се изхранат. Това е всъщност, и в Африка всъщност седи този проблем. Затова тръгват и епидемиите от там. Защото няма регулации. Те нямат регулации като при нас. Нямат толкова добре развито, предполагам, селско стопанство.
Ами, не, предполагам, че го имат, просто не могат да компенсират действително огромното си население. Мисля, че наскоро имаше една победа за всички любители на животните, че първите регулации, мисля, че започват да навлизат вече в Китай, където беше забранено първо консумацията на кучета, ако не се лъжа, и на редица други екзотични животни. Така че, вероятно, този процес вече започва. Да се надяваме, че ще обхване и че ще има възможност за контроли в тези малко по- Да се надяваме и да се задържи, защото след първата пандемия от SARS, от тежки респираторен синдром, 2002, те вкарват такава регулация, но само за няколко години отново си се връщат към обичайния начин на живот. Еми, така е. Който забравя историята, е обречен да я повтаря. Нали така беше? Да. Добре, като говорим за България, сега тук в България има установени, има ли установени всъщност прилепи, които са преносители на подобен вид коронавируси? Така, както казах и преди, от време, от както свят светува, прилепите, хората, бозайниците, птиците си имат коронавируси. SARS подобни, подчертавам, SARS подобни вируси има и в българските прилепи, но те не са точно този вирус, от който тръгва цялата тази пандемия. Да. Добре, сега то много, много често се случва, особено покрай панелните блокове, където има много цепнатини пространства, нали, насякъде летят прилепи, човек е в непосредствена близост с тях, понякога даже се вмъкват и в спалните и настава пълен цирк. Аз лично съм имал подобно изживяване в опит да го хванеш. Доколко е опасно всъщност да се опитваш сам по някакъв начин да го хванеш този прилеп, като говорим и, нали, за другите болести, бяс, които, всичките неща, които ти изброи. Един стандартен софийски прилеп, ако го хвана с голи ръце, в каква опасност съм? Не го хващи с голи ръце, пък тези софийските, които влизат, са едни много мънички животинчета, те са паркови прилепчета в по-големия, в повечето от случаите, в които се е случило да ни звънат за прилеп в къщи. Първо, преди всеки човек да се опитва да си хваща прилепа от вкъщи, просто да остави прозореца или балконската врата отворен, защото то животното оттам е влезнало в дома, да изгаси лампата и да остави животното само, както е влезнало, така и да излезне. Защото част от цикъла на прилепите, когато те летат през нощта и се хранат, като виждат нещо отворено, те просто си почиват за кратко и след това отново излизат. Така че не бих казал, че трябва да седиш и да го хващаш. Ако просто видиш, че е там, затваряш, изключваш лампата, оставаш отворен прозорец, излизаш и животното само ще си излезне. Те са високо интелигентни животни, социални са и са изкусни летци, тъй като използват ехолокация, което означава, че те няма да тръгнат да се блъскат в човек или страховете на някой, че ще му каснеш, ще му се оплете в косата. Не, това няма да стане. Те животни са изключително интелигентни. Просто ги оставете както са влезли и така ли се излезнат. Като говорим за лов на прилепи, това в крайна сметка е част от твоята работа, голяма част от твоята работа, нали, да седиш и да чакаш и да ги хванете по такъв начин, че и да не ги травмирате особено. Да. Доколкото разбрах, имаш някакво видео на целия този процес, защото предварително си говорихме за това какъв е метода за хващане на тези животни. Искаш ли да го пуснеш да го видят хората? Да, хората ще видят част от едно изследване, което започна 2015 година с колеги от Чехия. Ние започнахме тогава да изследваме кръвните паразити при прилепите. За тази цел се взимат много малка част от около 25 микролита от кръвта на прилепите. По нормалният начин, както се взима кръв от човек, след това той се пуска и излита. Другата част е моята работа в Киргистан по проект, който беше... Боже! Може е такива... Да. Ами, явно не всички се разбрали, че днеска не трябва да ми се обаждат. Докъде бях стигнал, да. По принцип, на хората, които работиме с прилепи, слагаме едни много тънки мрежи, ние им казваме пайжени мрежи. Те са изключително тънки, защото и тези животни използват ехолокация, и т.е. те са много чувствителни към всичко, което ги заобикаля. Така че първо ние слагаме едни много тънки мрежи, след това ги разпитаме от тях. Боже, какво става?
Някой иска да те поздрави за живото предаване, вероятно. Ами да, не знам как да му кажа, че просто така. Че просто не е уместно в случая. Какви са тия пликчета, в които ги слагаш за Бога? Те в случая са опоени ли? Не, какво им е? Не, не са опоени. Ние ги разпитаме от мрежите и след това ги слагаме в памучни, в ленени турбички, за да може да ги измериме, да им направим фотографии и да си вземем пробите, Боже! Пробите, които... Боже! Пробите, които са ни... пробите, с чиято цел ние всъщност улавяме тези прилепи, защото ние улавяме прилепите винаги с цел и тя е научна, за mm-hmm. да разрешим някой научен проблем и да показваме на хората всъщност колко полезни са те и как могат да ни помогнат с разрешаването на някой чисто човешки проблем или заболяване. Как се... Сега, колко много му личи, че е бозайник и колко много прилики има с нас? Искам да кажа, че методите са неинвазивни, т.е. животните... манипулираме с животните за изключително кратък период, около 10, максимум 15 минути и след това отново ги пускаме да си излетат на място, което те са уловени. Тоест, стараем се да причиняваме по-малко стрес. Понеже гледам видеото в момента, не ми се струва много неинвазивно. Тоест, взимането на кръв, нали, принципно... Да. Взимане на кръв, но искам да кажа, че това е от вена. След това нали, тя се притиска, залепва се на животинчето, му се дава малко глюкоза и то си лети. Всъщност ние сме улавяли многократно за една нощ животни, на които вече сме им взели кръв. Тоест методът е ефективен и не ги убива неинвазиване. Супер, много е интересно. Сега като споменах за приликите между хората, които тук са непосредствено видими, като го видях така разкрачено това животинче, ми стана много, много мило и го почувствах много близко. Ти спомена, че имаме много близък геном и не съм сигурен, може би го споменай в лекцията, но имаме такъв въпрос зададен тук. Пренос от човек към прилеп на заболяване, възможно ли? Всъщност, говорим за генома на вирусите, не за човешкия геном. Да, така. Да. Това искам да кажа. Не. Не е известен механизъм, по който COVID-19 да бъде пренесен на прилеп. Всъщност, те прилепите си живеят с SARS-подобни, както казвам, вируси от време ОНО. Какво му вкарвате на това животинче всъщност... в допето? Извинявай, просто гледам това. Ами, взима се за също си всякакви паразити, нали? Ти, когато фанеш едно живот, трябва да го анализираш от та до я. Иначе няма да има смисъл. За да не го лавиш втори път или да проведеш подобни изследвания, нали? Десетилетия. Така че взима на максимум. Но, така, Петко. Да, извинявай, просто... Ще те взема на терен с мен. Добре, чакай сега. Добре. А те всъщност, вие по някакъв начин, като ги фанете, после маркирате ли ги по някакъв начин, за да ги проследявате? Има ли някакви там GPS системи? Да, зависи от целите на изследване. Зависи от целите на изследването, разбира се. Има хора, които се занимават с екология на прилепите. Те им слагат всякакви устройства с цел да проследят от точка А до точка Б тази нощ, къде е стигнал, home range, хранителни mm-hmm. места, колко изминава на ден конкретен вид. Така че да, има колеги, които се занимават с тази част от изучаването на прилепите, от тяхната екология. Добре, ти като работиш толкова близо с тях, няма начин... Тебе те е хапал прилеп, нали? Да, хапал ме. Какво правиш в тази ситуация? Ами, на всеки следовател, колкото и да взима предпазни мерки, сега такъв, това е живия живот, случва се. Това, се случва, искам да кажа, че се случва изключително рядко, не е ежедневи. Mm-hmm. Ние имаме противобясни ваксини първо, защото е важно. И всъщност единственият вирус в Европа, при който има 1-2 смъртни случая, това е, нали, от 60-те години до сега, говоря. Това е от вирус на бяс, предаден от прилеп на изследовател в единият случай в Англия. Тоест, той не е взел необходимите предпазни мерки, нямало е противобясна ваксина и общо взето не се е усетил на време.
Добре, има ли някакъв специфичен начин за поне първоначална обработка на раната или място, където е охапало? Мисля, ами... ако ми се случи, какво прави на терен? Нали? Това е ясно, че отивам първо... на най-близка болница, но... Тебе няма... Да, но ти няма по никакъв начин да манипулираш, да правиш така наречения хендлинг. Нали, обичаш да вкарваме и малко чуждици. По никакъв начин... Е, ти искаш да отида на терен и само да гледам. С пръсти получим... ще пипнеш, за да кажеш, о, Боже, то е много пукаво и сладко животинче. Едва ли ще бъде такава реакцията? Най-вероятно ще пищи ужасен. Всъщност, ние носиме дезинфектантите, станаха модерни, но всеки уважава себе си следователно и всеки, който се занимава с припи с животни, след работа и се той използва този дезинфектант. Нали. Първо, че сме с ръкавици, след това, като приключим работа, нали, го използваме. Да... Добре. Но искам да кажа, че това хапане не е толкова често. Изключително рядко е. И се случва рядко. Просто зависи от животното. Зависи как го третираш, като всяко нещо, което те хапане. Ами, когато започнах да се занимавам с прилепи, беше отдавна, и тогавашният ми научен ръководител каза, аз тогава се занимавах, темата на дипломната ми работа беше свързана с египетския плодояден прилеп. И трябваше да изследваме генома на тези прилепи, които са в пражкия зоопарк. И съответно трябваше да изловиме всички цялата колония, нали, на египетски плодоядни прилепи в пражкия зоопарк. И аз общо взето за първи път имах досег. Те са по-големи, едри са, стабилни са. И то, те почнат, смисъл, в началото е трудно да ги удържиш. И аз казвам, о Боже, нали? Той каза, еми да... Нали, нормално е и тебе да те хване някакво извънземно, да ти взима кръв и ти ще, нали, ще се опиташ да го нахапеш и да пищиш. Нормална реакция. Предполагам. Добре. Добре, само да видя какъв е последен въпрос да се избера. Всъщност това, което ми е интересно, че ти освен, че се занимаваш с някакъв вид... научна работа, която безспорно е важна и, както казах и в началото, ще става все по-важна, или поне хората и институциите ще почнат да разпознават като такава. Ти се занимаваш с консервация на прилепи. Искаш ли да ни разкажеш малко за проектите, по които работиш в момента? Да, в момента работя по два... Тоест, аз си работя по два основни проекта. Mm-hmm. Първият, който е тематичен и защо си говорим днеска за вируси, работя по проект по фонд научни изследвания с нашия институт по биоразнообразие и колеги от заразни паразитни болести за идентифициране на вируса, на европейския вирус на БИАС при целеви видове прилепи. В екипа имаме имунолози, искам да кажа, и имаме един страхотен имунолог и вирусолог. Имаме от Центъра по заразни паразитни болести, имаме и страхотни молекулярни биолози от института. Имената ще останат тайна, защото хората все пак трябва да прочитат след година-две и нашите изследвания, затова ще ги държа в напрежение. Следващият проект, т.е. той е чисто научен, идеята ми е да се види кой е еволюцията, гостоприемник, паразит. Общо взето това е смисъла. И мене ме вълнуват някакви еволюционни връзки, защо точно този тип на бяс е точно този вид и защо в Централна Азия тези пък са близко родствени с европейските. В смисъл някакви такива неща, което е трудно да обясна на хората. Другият проект, на който съм главен експерт, това е първият проект по лайф, който е свързан с прилепите. Той е консервационен, казва се живот под един покрив и не случайно живот под един покрив, защото, както казах, хората, всички животни и прилепите, ние живеем под един покрив, а този покрив не ни пада над главата, точно защото прилепите ни спасяват от всички тези нежелани вредители, които могат да ни стоварят на главата и да ни стоварят целия покрив с всички негативни ефекти. Ние в този проект Живот под един покрив искаме да работим върху 9 вида прилепи, които са общо взето те са в графата застрашени, могат да навреднат, mm-hmm. и ние искаме да им помогнем с опазването на техните местообитания, пещерите, те да не бъдат обезпокоявани през зимата и през лятото,
и всъщност да поправиме естествени резервуари на вода. Това са старите чешми и корита, което е много важно, защото прилепите също пият вода. И тези естествени водни огледала с старите чешми вършат една страхотна работа. Освен това имаме образователна дейност по този проект, но искам да кажа, че образователни дейности с консервация на прилепи не се занимавам аз с този проект, но това го правят също колеги от Природонаучният музей, колеги от Стара Загора, от Зелени Балкани. Тоест общността прилепарската е доста голяма и ние всички се стараем да образоваме хората и да защитим тези мили животни. Мисля, че си избрала правилна мисия в живота. В смисъл, попрището ти, освен че е интересно и много важно, така че Хели, сигурно желая ти много успех в твоята професионална работа. Гледай да се пазиш, да не те хапят много прилепи. Няма, спокойно. Имам противовясна ваксина. И се надявам наистина консервационните ви усилия да се увенчаят с успех и да намерите нужната подкрепа в институции, в така широката общественост да ви подкрепят, защото вижда се, че делото ти е важно. Така че още веднъж искам да ти благодаря за това участие, за това поредно участие всъщност и надявам се, че ще имаме... Всъщност не знам дали ще се изразя правилно, ако кажа, че се надявам да имаме още един повод да говорим за прилепите и вирусите. Но аз с удоволствие бих провел още една среща с теб, така че надявам се да имаме подобна възможност. Благодаря ти много, Хели, за това участие. Благодаря, Петко, и аз се надявам да имам среща с вас отново. Супер, ще гледаме да уредим да се случи. До скоро. Чао. Чао. Преди да се разделим с всички вас, няколко обявления за нещата, които предстоят да се случват. Виждате, че в момента сме се пренастроили да правим малко повече онлайн неща, видеостриминг. Всяко едно събитие, което предстои, а и тези, които правихме доскоро, те са безплатни по същество, но ако на някой от вас темата му е интересна, винаги може да си закупи един дарителски билет. Това със сигурност ще ни бъде от много сериозна помощ в този момент, тъй като ние не можем да сме на сцена. Предстоят ни няколко много интересни неща. В рамките на този месец отново ще говорим за COVID-19. В случая ще говорим с един наш стар приятел Брайан Шарплес, който е клиничен психолог. С него сме правили събития за странни психологически разстройства и състояния преди. Имаме и подкаст запис с него. Темата ни ще е Coping with COVID-19. Събитието ще се проведе на английски език. Ще си говорим за особеностите на тази ситуация, в която се намираме в момента, на парадоксалната интимност, в която сме поставени с семействата си. И така паралелно с това пък и обществената ни изолация едни от други. Ще погледнем върху вътрешния си свят и това, през което ние колективно преминаваме, през гледната точка на един клиничен психолог. Брайан е страхотен комуникатор и ви призовавам да бъдете пак отново с нас на такъв лайв стриминг. Не знам дали ще го проведа следващия път от стаята с Фикуса или пак от библиотеката. Библиотеката, между другото, провокира някои интересни коментари и въпроси. Четете книги, включително и монолози на Вагината. Имаше няколко коментара във Фейсбук. Хората обърнаха внимание на тази книга. Четете книги в изолация. Отново Coping with COVID-19 с Брайан Шарплес на 21 април, отново от 8 часа. Следващото ни събитие, отдавна не сме правили събитие за космос, традиционно те обикновено са едни от най-популярните ни евенти, които ние правим, и затова решихме, нали, да се върнем отново към темата в космоса или по-скоро да излетиме малко нависоко, тъй като в момента всички обитаваме едно... Твърде много сме в протосферата, мисля, че всички ние. Така че един такъв полет в космоса няма да ни е излишен. Ще се срещнем отново с Венци Петров. С Венци сме правили събитие за Луната. Той е прекрасен комуникатор на науката. С него ще си говорим за мистериозната планета Хикс, която така, на теория поне съществува някъде в Слънчевата система, някъде в далечния облак на Оорт. Така че с него ще си говорим по тази тема. За онези от вас, които се интересуват от астрономия, горещо препоръчвам на 28 април отново
тук, реално. Нататък, разбира се, както казах в началото, дарителските билети са ни от страхотна помощ, също така с огромни благодарности. Мисля, че стараем се да го правим във всеки епизод на подкаста и във всяко предаване да благодарим сърдечно на хората, които ни подкрепят в Patreon, и да ви призоваваме, ако ви харесва това, което правим, да ни подкрепите, като така, задалите от левче до 5 в Patreon, дай Боже повече. patreon.com/RACIOBG. Също така, понеже сега всички сме затворени, всички се чудим какво да гледаме, какво да слушаме, ние сме се постарали хубаво да синтезираме цялото съдържание, което ние правим. Първо, фокуса ни естествено е върху подкаста, където се опитваме да правим три различни формата, стандартни интервюта с учени и интересни хора, седмичен обзор на научните новини с нашия приятел Никола Кереков, и нашата по-нова или рестартирана поредица Vox Nihili, където си говорим за пресечната точка между философия, право, наука и всичко останало с философа Стоян Ставро, философа и адвоката Стоян Ставро. Така че може да слушате нашия подкаст за феновете на подкастите. За феновете на пък на видеосъдържание на RACIOBG/videos може да видите всичко, което сме правили до момента. Така речения RACIOFLIX. Може да влезете и да разгледате. Има, както се казва, от пиле мляко. Правили сме всякакви събития на всякакви теми. Мисля, че всеки един от вас може да намери нещо, което би му било интересно там. И накрая, за да завърша, в нашия сайт може да откриете освен информация за предстоящите ни събития, също така и съответните линкове и препратки към подкаста, към нашите видеоматериали, към нашия RACIO магазин, където предлагаме страхотен мърч. Нашите дизайнерки са абсолютно гениални. И може да разгледате, имаме нова така линия поредица от страхотни тениски, които са тематични с настоящата ситуация. Така че влезте в RACIO, в RACIOBG, следвайте ни във Facebook и бъдете наши партньори в нашето усилие да популяризираме науката, а пък и дай Боже по този път да се и забавляваме. Аз със сигурност се забавлявам. Какво друго? Четете книги, спортувайте, проявявайте търпение към най-близките около вас. Знам, че в момента се намирате може би по-дълго и по-интимно, отколкото вероятно ви се иска. Възползвайте се от странната ситуация, за да експериментирате със себе си, за да откриете нови свои личностни качества или да култивирате нови такива. Борете се, проявете търпение, мийте си ръцете, спортувайте, четете, и това е от мен. Благодаря ви и хубава вечер. Чао!